на всички и добре дошли в прекрасният град Бургас. Гледката пред вас е точно това, което се вижда от старта. Време е да направим едно бързо трак превю на трасето, което ще бъде в утрешното състезание тук в Бургас. Пред мен ще кара Николай Желев младши, Еволата Ники. Той със сигурност е готов да кара. Времето е страхотно, както може сами да видите. И така, някакво повече да се бавиме, да се качваме по колелата и да тръгваме. Ще имате възможност да видите и кадри от неговата каска, така че стойте и гледайте. Ти си кокиш, давай! Така, тръгваме от същото място. Натичаме се на виражите. Има един нов, отишъл нов скок. Влизаме в виражите. Тук има доста голям избор на линии като цяло. Както се вижда. Още ми казвате. Продължаваме напред. На пълна газ. Един от новите елементи. Доста труден вираж, завой той, труден за взимане, защото нямаше бивка и така. Насочваме се на финала, да видим как ще завърши всичко скок, а това там е финалният скок, който за съжаление в момента дух си доста силен вятър и организаторите ни казаха, че ще бъде затворен, но утре ще бъде отворен. Еволата Кокич, чакаме ви тук в Бургас, утре. И така, аз стоям на плаж. Чао!